Здравейте на всички вярващи, най-вече на това послание, на всички, които са по Божия благодат, са повикани чрез Господ Йешуа Исус Христос да участват в Божиите избрани, да бъдем Божи народ, които по Божия благодат сме се покаяли и са решили да следват Господ Исус Христос, Йешуа, да надигнат кръста си, да го следват, която благодат ни води единствено към покаяние, което покаяние, плода на покаянието е послушание, което е живата вяра, е плода на живата вяра, както ни е описано в целия контекст в Библията. Шабат шалом, днеска е събота, седмия ден, благословен ден. Господ благослови, седмия ден отдели и благословение на всички вярващи, които спазват Божите заповеди, защото трябва и да ги спазваме, защото това и Бог има и благословение за това, че ги спазваме, но и е заповед. Това са Божите заповеди, защото мъдростта, началото на мъдростта е страх от Бога и подчинение, покоряване, а най-вече любовта. Той даде сина си, той дойде, стана като нас, Господ Йешуа Исус Христос, който е винаги вечно съществуващ, няма начало на дни, нито край, нито родословие. Да, разбира се, че той дойде, взе форма на човек, той, който е единствен по рода си като Бог Отец, който после сам ще се подчини и ще удаде царството. Но до тогава Бог Отец е пожелал да положи под неговите крака всички врагове, за да той да възстанови, да дойде царството му на земята. После той сам ще се подчини, защото така и направи. Той ни даде съвършен пример на подчинение. И тук идвам да споделя, защото за съжаление много братя използват на тези медии, които трябва да ги използваме. Не може да седим да мълчим. Не само в мен, ами около нас, навсякъде, да достигнем, да сме светлина, да достигнем невярващите, тези, които не са се спасили, защото времето е близо. Не можем да бездействаме. Дори днес събота става въпрос да се върши добро, както казва Господ Исус Христос. Аз съм господар на съботата, защото пак се опитваха, вместо на съня, точно и то е по темата, пак се опитваха такива, може да ги оприлича на днешните попови и такива, които въпреки всичко тогава те изпазваха Божия закон, но си наложиха тяхни, описано е Господ Исус Христос, това казва, тяхни добавени неща, както Бог нашите правят, някакви неща, които не са от Божието Слово. Сам или човек може да провери, че православието не е от Божието Слово и че е лъжа, като учението на поклонение. Сега спорих не споря ми, защото дори вадят за Словото. Дявол е хитър, той много добре знае Словото, както изкушаваше Господ Исус. Той от начало всячески се опитва да отдели хората от първото, което е от Божието Слово, от послушание. Така и направи. Не каза ли в градината? Беззаконникът, който в него се откри беззаконие, начинателя на беззаконието е Луцифер. Той води към беззаконие на погибел всички, които следват неговия пример. Затова с много любов, Бога и братя, и ви моля да се върнем към здравото учение на послушание, на жива вяра. Ето и в Римляни, като най-много са използвали много хора, като после и апостол Петър напомня и предупреждава, че много му изкривяват писанията, като не ги тълкуват с Божия дух и нямат контекста, който е корена, който ние съприсаждаме всички езичници, ние, които сме ние, българи и така нататък, всички други народи, съприсаждаме в Израел. В духовния Израел, който и също не е само духовен, но и по плът, и Господ го е избрал, но разбира се, че са духовни обрязани по сърце, тези, които Господ обещанието написа с духа си, закона, новото му сърце, даде нов дух, ума, който е новият човек, и се раждаме и живеем в послушание, който води към
Да, имаш и след този стих мина. Послушание към спасение. Защото коя е живота? Кой камъка отвърлиха? Ни са зидарите. Затова нека да не стане така. Това е основата. Няма друга основа положена, освен Исус Христос и Йешуа, Божия Син, която ние да градим. Ние сме зданието, живи хора, граждански смисъл. Духовно здание, църквата, ние, събранието, което няма друга основа. И камъка, който се спъват още е това, че е много ясно описано, е, че не е от дела на закона, ще спаси някой, или пък не само от вяра. Значи ти, ако само мислиш, че с вяра и спасиш, и докато си жив и няма, и не си послушан после, не живееш от любов поне в Божия закон, пак се спъваш, пак нямаш. Ще каже, дръпнете от мене, които вършите беззаконие. Каза Господ, не го познавам. Говорихте, изцелявахме, правихме, викахме, бла-бла-бла, правихме месирки, извинявам се. Но он казва, не го познавам, които вършите беззакония. Сега говорим или в другите, или пък както фарисеите на времето, как Господ го гониха, вече събота, ще направи нещо. Той казваше, не, какво е, аз съм господар на съботата. И сега говориш и за плата, и за да не славим парче, така нататък. Той, цялото писание казва, търсите, ровим, пък всичко той говори за мен и дойдете при мен да го освободя. А тук ще говори пак в 15 Римляни. Апостол Павел казва, нека да ви даде единомислие. Бог на твърдостта на текста ви даде единомислие, защото всичко, което е било писано преди, е било писано 15.4 Римляни, е било писано за наше поучение и чрез твърдостта и утехата от писанията да имаме надежда. А Бог на твърдостта и на утехата да ви даде единомислие помежду ви по примера на Христос Исус. Така че единодушно и с една уста да славите Бога и Отца на нашия Господ Исус Христос, Йешуа, Исусското име, което означава Бог спасява. Затова приемайте се един друг като в Христос и ни прие за Божията слава. По примера на Христос, кой е примера? Кой казва, ето аз дойдох, Отче, да изпълня твоите заповеди. Както аз изпълних, моят тест, така изпълните. Те търсиха да го фанат, защото ти бяха се добавили неща, измивания, така ритуали, както те, защото те пренебрегнаха любовта, пренебрегнаха милостта. Той каза, кое е добро да се прави в селата. Това е един пример, но също и селата, да. Кое се прави? Добро, разбира се, че е добро. Ще трябва да се прави. Но няма да работиш. Господ е казал. Както и втората заповед. Първата, нямаш други богове освен мен. Втората, икони. Сега тук ми говори една жена, ми прави бездушни работи, как така са толкова. Когато ти не те води Божия дух, ти можеш да вадиш, можеш да съчиниш веднага нещо от Библията, да фанеш там без контекст и става нищо. Става една лъжа. Лъжата си е лъжа. Колкото и да сложиш от Библията, прехвърлиш такова, някакви стихчета от там от тук, не става. Затова каня да внимаваме. Няма друго единствено уединение. И в послушание на жива вяра, примера Господ Исус Христос, един дух, един път, един живот, една истина, един посредник, Господ Йешуа Исус Христос, един камък, който все още държи. Целият закон вика се държи. Аз не съм дошъл да примахна закона, а да го изпълня. Целта на закона е Господ Исус Христос. Не. И също и преводите хора. Това трябва да се види, да се разшири нашия контекст. Особено казва, ние се присаждаме. Ти не са надигай срещу корена, срещу естествените клони, защото ние се присаждаме. Ако тези други от неверие бяха отвърлени и ти, който ние се присаждаме сега чрез вяра, означава, че ние сега ще тръгнем вече. Особено вече ще ходим да спорим, ще вадим текстове от контекста, че било това, онова. И обединение, че иконите накрая даже ни даваме и дори не може да дадем отговор, че иконата, поклонение на икони е грях, което е елементарно обяснено.
ще говорим, ще пляскаме, се разцепя, се изкара такова. Нека да бъдем, извинявам се, смирение, защото Господ той така се гневя. Аз не се гневя, той иска да обичам, приятел, особено това го каза един човек, който много ги обичам. Аз бях там, на църква, в Бургас и така сме да види, аз бях още, имах, разбира се, обърках много неща. Господ после ми ги показа, знаем, благодат. И се върнах и знам, че това е канева да опитаме, да опитате от само себе си, Божията благодат, Божия дух, за той носи истината, която ще ни направи свободни от тези всички неща, които са като клас е завкоренено и е осмесило цялата деноминическа как се казва, поклонници, вярващи, които се отделиха от майката, от сектата майка, католическа църква, дори и православните, които там е вече извращение на голямо ниво. И казва, Господ Исус казва, с греха ви остава на поповите, защото те практикуват умишлено отклоняване на хората от живия Бог, като им дават икони и други последните неща. Те били осветени, кой ще осветиш ти? Само Бог, ти трябва да се освети. Ние сме поканени да бъдем, за да живеем свято. Чрез заповедите не са тежки, не са и Святия Дух, да носим кръста си, сърастваме нашите страсти, мисли и всеки ден се образяваме по образа. Какво означава образа? Това пак дай си направим образ, не по образа, който е Божието Слово, живо, по-остро, деятелно, чрез Святия Дух, както примера, ето, единени по примера на Христос Исус. Кой е пример? На послушание, как може от непослушание сега към непослушание? Нека да включим и мозъка, защото и него го имаме още. Особено ако е осветен, че Святия Дух и продължаваме да се съчиняваме някакви неща, които не са от Божието Слово. Нали, а пак взимаме от Божието Слово и правим някакво здание, дето няма отдолу основа. Какво правим? Нищо. Това нека с любов, която благост, която води единствено човече към покаяние, както говоря си и на мене, всеки ден, защото не се вглеждате в мене, но аз се опитвам, нося да всеки ден да бъда, не се опитвам, Господ ми помага да бъдам за пример във всичко, във всяко дело, което върша, за да може хората да дойдат да видят, че наистина е така, че Господ е жив в мене, Божия Дух и ни помага и може да се живее по Божия закон. Това са глупости, който казва, че ние, както Словото казва, може. Не е трудно. Примера, за това, че имаме ходатай, че ние ясно, че ще сгрешим по пътя, който ни прощава, обаче ти, когато съзнателно ходим пак да практикуваме греха съзнателно вече и да вече не остава друга жертва, а го знаем, което е опасно много. И затова и те проповедите е днес ден за тях за спасение. Проповедите, православните, те, с които целенасочено отвеждат хората в беззаконие, което е грях и отделяне от Бог. И ти дават и някакви неща, се молиш на ангели, поклонение. В Откровение почва, кому казва ангел, той ви казва, не се покланя на мене, се поклони, тръгна да се поклони. Как ще се покланяш? И нямаме друг посредник, жив, който живее за винаги. Господ Исус Христос, чрез който можем да се спасим. Той е пътя, истината е живота, няма друг. Всички спът, мъртвите, никой не знае нищо. В Екклесиаст го казва в целия контекст, нека да разширим, да не вземем някакви пасажи, които Господ даваше просто пример. Няма такова нещо. Мария, Майка Божия, и тя спи.
като се върне Господ Исус Христос, който е първият плодовет от възкресението, защото има и празник. Затова нека да вникнем аз викания всички тези неща, които Господ е дал в народа си и са още пророчески, и са истински, и са практикуват. Защо вмесахме някакви наши работи? Коледи, моледи, глупости, някакви дървета, неща. Какви са тези глупости? Няма нищо. Тези неща са истинските. Те показват истинското същество на Бог, който ги са пророчести. Божия агнец. Излизане от ровството. Да намажат въртите. Агънцето, той е нашето агнец заклан. Безкласни хлябове, тромпетите, всичко това, аз навлизам сега в тях, всичко това са пророчески неща, които се дават истински, които са за практикуване. Празника на първите плодове, точно той възкръсва на празника на първите плодове, 3 дена и 3 нощи, сряда е бил разпънат. Имаме 3 пак са хващани от пасажите. В Йоан обаче го казва, било е голям ден, голяма събота, които имат 7 празника и имат седмична събота една и тези съботи се наричат тях празници, но и събота Шабат, което така е описано. Тази е била голяма, от по-голям, защото тогава е било празника за агнето, за безкласни хлябове. И той е нашия агнец, който беше за нас разпънат, пожертван за нас. Той пое кое? Наказанието за кова на кръста, не закона. Казва закона и обяснява с тези вече няма друга жертва, с тези допълнителни добавените, особено в тези фарисеите, които те си добавяха неща, той винаги ги изобличаваше, Господ Исус Христос. Това нека това е опасно да водим хората в такава погибел, в такава изкривяване на пътя, защото православие да използва нарочно. Криво изкривиха Божието Слово, пътя, който е един. Сложиха дори Мария, Божия майчица, как ще се молиш на Мария, тя била вечно чувала. Всичко, тази знаем пише днеска, то било осветение тези предмети, те помагали за връзката. Как ще помагат за връзката? Ако не е връзката Божия дух, дух и истина, послушание, да живееш новия човек, да следваме Господ Исус Христос, значи няма, коя беше самарянката, която му извади вода, казва, ето аз сега ще дам жива вода. Ето нови сега търсят това, да покланят сгради и мради. Ди си, аз съм дух и истина, послушание, Господ Исус, който е вечен, жив, ходатай за нас, чрез него ни ставаме Божи деца. Викания, братя и сестри, да се върнем в здравото учение, което е Господ Ишуа Исус Христос. Няма друг. То държи цялото здание, камъка, основата, които ние съграждаме като духовни и изграждаме църквата, духовно тяло и очакваме нашия Спасител да се върне да ни вземе. Ако сме живи, ще бъдем изменени в един миг на око. Знаем го това, други всички спът. Няма други, никой на небето. Обяснено е точно ясно. Аз съм дал една листа от видео, пак повтарям. Погледнете, вижте, всичко, повече са на английски, съжалявам, по-малко източници имам на български. Мисля, че скоро ще добавят Google и автоматично и нашия език. Ще можеш автоматично да цъкнеш на субтитри и да бъдат да четеш на субтитри, да разбереш. Аз сега това го давам накратко. Не възсъдя попови, които дано, още не вярвам аз до така степен да го правите нарочно, дано да не е нарочно, да изкривявате пътя на хората от Бог Исус Христос. Дано да не е така, защото той е опасно, защото той това дава. Той там казва, че греха ви остава. Господ да възмъбли, аз не съм, аз искам канява да се покаете и да ни в името на Господ Исус Христос обичам ва. Бъдете благословени. Днес е ден на спасение. Нека за добро. Шабат шалом. Почивка Божия. Бъдете благословени в името на Исус Йешуа, Божия Син. Амин.